Здравейте, това е част 2 на моят първи картонен макет от NASCAR 15. И както ви казах, трябва да направя довършите частите и аз вече ги изрязах и ето така. Това е едната и ето е другата. За втората част ще имате нужда от същите неща, само че плюс черен химикал и тиксо. Аз тук някои неща ги очертах с черен химикал, но вие ако искате ги оставете с черен молив. Сега да започваме втората. Имането за сега от дълъг картон. Вземате пак сивия молив и вземате едната част, тук я слагате и чертаете колкото частите. И сега от другата страна, колкото искате да ви широка. Първо препоръчвам да не ви е много широка, защото после ще се разширява. Ето сега ще се разширява. Така, сега мерете тъй диагонално. И от другата страна. Ето така. И мерим сега това. Тук слагаме черта, за да ги свържи, и тук можете тук да сложите така. Сега стъклата мерим тук по този начин. Сега горната част. Ето така. Сега стъклото. Задното стъкло. Това. Тук че не стана добре. Сега следващата част. Следващата. Предпоследната. И сега последната. И дължината на картона ми стигна точно. И трябва да ви се получи ето така. Сега почваме да рисуваме. И сега да включа телефон на глини. Добре. Сега тук тъй. И тук цялото го запълвате всъщност с черен молив. И пишете. И чертаем сега марката на Chevrolet. Ето така. И сега трябва да осветим в златен цвят. Ако нямате златен, я осветете в жълто най-близо. Сега с оранжев молив, тук съвсем тънко, трябва съвсем тънка черта да направим. Сега да начертаем фаровете. Ето тук.
и отстрани малко в края, малко в оранж. Тук сега много не остана място за тях при мен, ама... Сега отстрани по-леко натискайте с черно. Ето така. Сега тук следващата част и направете с черно. И отсечете тук. Отцветявам сега по-плътно, за да харесате клипа. Сега с черно ще напиша Годади. Ето така. И тук има едно симо. Сега останалото трябва да го цветим в зелен. Не. Сега стъклата да начертаем. Черешника. Сега всъщност да ви кажа, че трябва да спра клипа, защото повече нямам място да снимам този клип. По-точно нямам място на фотоапарата и очаквайте сега част 3.